Извънредната епидемична обстановка да бъде удължена до края на ноември. Предложението на главния държавен здравен инспектор. Затягане на мерките обаче на този етап не се предвижда. За COVID обстановката у нас и по света ще ви разкажем след малко. И още в новините днес. Към картината на заразените с коронавирус в третия учебен ден от днес са Бургас, Пловдив, Хасково и Шумен. От края на другата седмица ще завалят вече и случаи, които са се предадени вътре в училищата. Нищо изненадващо няма да има. Разбиха в движение стъклото на локомотива на бързия влак София-Бургас. Пострадаха двама машинисти, а влакът стоя повече от час на гара Септември. Силни ветрове и проливни дъждове в Гърция. Бурята Янос разруши заведения и къщи и блокира движението в много райони. Ще засегне ли България? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 18 септември. Аз съм Даниил Михайлов. В третия ден от новата учебна година съобщения за заразени учители и ученици идват от все повече места в страната. Единични случаи на ученици с COVID-19 са регистрирани в Бургас, Хасково и Пловдив. Четвъртокласници от Шумен са под карантина. Има заразени учители в Стара Загора. Удължаване на извънредната епидемична обстановка до края на ноември иска главният държавен здравен инспектор. Без допълнително затягане на мерките през тези два месеца. Четири нови града добавихме днес към картата на градовете с COVID-зараза в образователната система. Това са Пловдив, Бургас, Шумен и Хасково. Също информация от Пловдив. Сега включваме Деница Турньова. Деница, здравей! Колко ученици в града са заразени и какво е състоянието към момента? Здравейте! До момента официално имаме данни само за един случай. Детето е добре. Това е третокласничка от училище Паисий Хилендарски. Тя била в клас само на 15 и 16 септември. И когато става ясно, че нейната баба е дала положителна проба за COVID-19, родителите й веднага идват и я взимат вкъщи. След направен тест на детето, днес стана ясно, че и то е заразено. Така целият клас остава под двуседмична карантина, но ще учи дистанционно, уточниха от регионалния инспекторат. Дезинфекцирано е и цялото училище. Четвъртокласници от Шумен също за сега остават да учат вкъщи пред компютрите, след като учителя им даде положителна проба. Заразени преподаватели има и в Стара Загора. Така наистина, три дни след началото на учебната година не стихват както случаите на заразени с COVID-19 деца и учители, така и дебатите за носенето на предпазни маски в учебните заведения. Вижте и подробностите. В Бургас осмокласничка от компютърната гимназия е заразена с COVID-19. Ходила е на училище 3 дни, не е имала симптоми. Целият клас преминава в режим на обучение на електронна среда, включително и учителят им по английски език, който има много учебни часове само с този клас. Всички контактни са под карантина за две седмици. Учителите в гимназията и съучениците на осмокласничката ще бъдат изследвани следващата седмица. Ако няма положителни проби от останалите деца, целият клас ще се върне обратно в училище. В Стара Загора три учителки от началния курс са заразени с коронавирус. Те обаче не били в контакт с учениците. Към момента няма да се налага карантина, нито ще се извършват PCR тестове. Причина за положителните случаи на коронавирус в училищата до момента не е началото на учебната година. Това са случаи, които идват от обществото и които ние хващаме за това, че училищата започнаха работа. От края на другата седмица ще завалят вече и случаи, които са се предадени вътре в училищата. Нищо изненадващо няма да има. При какви условия цялото училище ще превключва на дистанционен режим, ще решават епидемиолозите на място. Решенията се вземат за всеки един случай по-отделно. Не едно и също дете положително в клас с 10-15 души и в клас с 30 души. Кончев коментира и протестите на родители срещу носенето на маски в училище. Носенето на маска около 30-40 минути в училище, когато детето не е в клас, не създава никакви затруднения, никакви заплахи за психичното му и всякакво друго здраве.
Заради есенните вируси, зараждащата се втора вълна на COVID в Южна Европа и началото на учебната година, главният държавен здравен инспектор ще предложи извънредната епидемична обстановка да бъде удължена до края на ноември. Затягане на мерки на този етап не се предвижда. И към Русе сега. Поставеният под карантина 11-ти Г клас на математическата гимназия в града вече премина на онлайн обучение. До момента нито един от съучениците на заразеното 16-годишно момче не е проявил симптоми. Подадени са обаче три молби за преминаване към неприсъствено обучение. Виждам, че почти всички сте на линия, само двама души отсъстват, което означава, че си поддържате акаунтите. Аз ще създам група, в която ще може да си качвате вие вашите файлове, аз да ви споделям информация и да работим в онлайн среда. Така започна часът по информационни технологии в поставения под карантина 11-ти Г клас. Учениците и преподавателката Диляна Ангелова не се виждат за първи път, макар и чрез компютъра. Ще се справим и с тях вече имаме подготвена програма. Още след малко учениците ще правят онлайн входно ниво. Току-що ги зарадвах. Учениците също са сигурни, че ще се справят. Запознати с технологиите, имат опити от миналата учебна година, но казват, че предпочитат да са в класната стая. Аз не съм свикнал да седя толкова дълго време в затворени пространства, без никаква свобода. Още от миналата година разбрах, че аз самия предпочитам присъствената форма на обучение. За големите ученици да, възможно е. Те имат самосъзнанието, могат да се подготвят самостоятелно, но има един възпитателен процес, работа в екип, неща, които по принцип по-трудно се случват дистанционно. Заради случая с COVID в гимназията, освен за себе си, децата признават, че се притесняват за по-възрастните членове на семействата си. Дядо ми е от болно сърце и като съм със семейството с маска и съм на различен график. Майка ми е, че да си направи тест, който излезе отрицателен. В математическата гимназия продължава да спазват всички мерки за дезинфекция. Носенето на маски по коридорите е задължително и се надяват да няма нов случай, за да не бъде нарушаван учебният процес. Децата в столичното 55-то училище не подлежат на задължително тестване за коронавирус, обясних от столичната регионална здравна инспекция. Разтревожени родители сигнализираха, че децата им, които са били в контакт с заразените преподаватели, не са извикани за тест. От РЗИ обясниха, че директорката е дала списък с над 70 деца, а родителите им са предупредени, че трябва да ги тестват. За два дни обаче са дошли само 10 от тях. Деница Яламова е майка на ученик в предучилищната група на 55-то училище в София. Тя пуска детето си на първия учебен ден, само защото си мисли, че всички тестове на учителите вече са излезли и са отрицателни. Оказва се не само, че пробите не са готови, а и че точно учителката на нейното дете е носител на заразата. Вашето дете вече направен ли му е тест? Не. Нашите деца ни беше обяснено, че не се смятат за контактни. Въпреки, че те бяха с учителката в една стая поне един час и навънка поне един час с учителка. От столичната регионална здравна инспекция обясниха, че контактните лица не са тествани, защото такива са указанията на Министерството на здравеопазването. Те трябва да бъдат поставени под карантина. За това кой трябва да бъде тестван, последна дума имат епидемиолозите от РЗИ. Според тях децата са прекарали прекалено малко време с учителката, за да се считат за контактни. Като родител всеки сам преценява за себе си дали да остави детето си вкъщи и да изчака дали детето няма да прояви симптоми. Разбира се, ако детето прояви симптоми, незабавно трябва да се свържи с личния лекар на детето и евентуално ако личния лекар сметне, че симптомите отговарят на COVID, вече детето ще бъде поставено под карантина. Очевидно институциите вече спират да спазват правилата, но аз като гражданин искам да съм отговорна към останалите. И сме си в карантина, ще си стоим вкъщи, няма да пратим детето на училище, докато не сме сигурни, че сме добре всички. И да не разпространява, все пак ако има нещо, да не се разпространява. Идеята на тестването е била по-скоро да се види дали вирусът е внесен отвън или става дума със самозаразяване в училището, обясних още от РЗИ. Според досегашните резултати, заразата не е тръгнала сред децата, макар и да са били със своите учители на 15 септември. И още малко по COVID-темата. Към обобщените данни от заразата от последното денонощие, новите случаи на коронавирус са 154 при направени малко над 5800 PCR теста. Това означава, че заразените са 2,6% от всички тествани. И като говорим за статистика, още такава
как ще работят родните медици в идните месеци? Болниците са относително готови за есенно-зимния сезон в условия на COVID-епидемия. Това показват резултати от проучване на инициативата «Индекс на болниците», проведено сред 20 на 100 от лечебните заведения в страната. Според него, над 90% от болниците изпитват финансови затруднения след настъпването на епидемията. Недостиг на специалисти е другият проблем, пред който са изправени 62% от болничните директори. Най-остра е нуждата от медицински специалисти. 87% от болниците признават, че не разполагат с достатъчно кадри. Недостигат и реаниматори и инфекционисти. 24 на 100 от болниците, предимно частни, признават, че не биха се съгласили да лекуват пациенти с COVID, ако обстановката се усложни. Другите теми от петък – нападение над локомотив в движение по линията София-Бургас. Пострадаха машинистът и помощник-машинистът. Освен драстичното посегателство върху водачите на машината, нападението е създало непосредствена опасност за пътниците в бързия влак. Извършителите се издирват. От началото на годината това е 62-то подобно вандалско посегателство над влакове. При голяма част от инцидентите са нанесени материални щети, пострадали пътници няма. Какво точно се е случило и какво е състоянието на машинистите, ще научим от Росица Колева. Добър вечер, Роси. Добър вечер. Намираме се пред локомотивното депо в Пловдив, където днес бе ремонтиран пострадалия при нападението локомотив. Техници подмениха струшеното предно обзорно стъкло на машината. Пострадалият помощник машинист обаче бе настанен в болница с порезни рани по ръцете и шията. За щастие, днешният инцидент е станал на прав участък, в който е нямало железопътни стрелки или други съоръжения, така че тежката ситуация в кабината на машинистите не е поставила в риск пътуващите във влака. Вижте повече в репортажа. Около 8.30 тази сутрин между гарите Белово и Септември са разминали два бързи влака. От София за Бургас и от Стара Загора за София. Композициите се движили приблизително със скорост от 80 км, когато от последния вагон на едната към локомотива на другата полетял предмет, който счупил стъклото. Неизвестни лица от последния вагон хвърлят балон с вода срещу локомотива, при което се чупи челното стъкло на локомотива и пострадва пряко помощник локомотивният машинист. Откаране в болница, предполагам, че не е имало само и вода в балона. Главният машинист е само с леки охлузвания. Успял да придвижи, макар и със закъснение, влака до Бургас, след като локомотивът бил сменен с друг на гара Септември. В момента повредената машина се ремонтира в депото в Пловдив. Служителите в БДЖ са категорични, че подобни деяния са изключително опасни и дори ги определят като атентати. Невенка Нистерова работи в железниците от 40 години и е преживяла не един инцидент. На Ихтиман влака спира, тръгва влака след не в движение, започнаха да се хвърлят камъни по влака по прозорците. При разминаване на два влака, машинистите по правило задължително оглеждат другата композиция за видими аварии, но никой не очаква подобни нападения. Никой не може да разбере стреса, на който е подложен локомотивния машинист. Никой. Може би единствени не разбират членовете на семействата. Средно 60 нападения с хвърлени предмети по вагони стават на година, като само през зимата тези инциденти намаляват. Трима души пострадаха при инцидент с товарен асансьор в шивашки цех в Благоевград. Защо хора са се качили на асансьор за товари и какво е състоянието на пострадалите, ще ни каже сега Йорданка Бакалска. Добър вечер, Дани. Добър вечер. Пострадалите са трима души, двама мъже и една жена. За щастие, те са се разминали само с леки фрактури и наранявания. Няма опасност за живота на нито един от тях. Оказва се, че работниците от шивашкия цех изобщо не е трябвало да се намират върху съоръжението. То е било предназначено само за превозване на товар и то само до 100 кг. Именно заради тежестта се къса едно от въжетата на тефлера, вследствие на което работниците падат от около 3 метра височина. Подробностите за инцидента през днешния ден вижте. Малко преди обяд тримата работници са качили на товарния подемник тип Телфер, за да се придвижат от първия до втория етаж на сградата, където се намирал шивашкия цех. Въжето обаче се скъсало и те паднали заедно с съоръжението от 3-4 метра височина. Явно по време на работа се е случило, не знаем. Те са освободили жените, тръгнали са си. На нас никой нищо не казва. Информацията от Фейсбука и интернета.
Двамата мъже и жената се качили на товарния подемник без да кажат на никой. Имали са късмет и са получили само фрактури на крайниците, тъй като сградата е само на два етажа. И тримата са настанени в болници в Благоевград. Дойдеха две момчета. Едното с чупена пета, а другата е с травма в областта на петата. Стабилно състояние. Пациентката е приета в задоволително общо състояние, контактна, адекватна, в съзнание. Няма данни за загуба на съзнание. Управителката на фирмата отказа да застане пред нашата камера. Обясни, че вината за случилото се е на работниците, които на своя отговорност са се качили на товарния подемник. Заради инцидента от инспекцията по труда и от метеорологичния надзор са започнали проверки. От прокуратурата са образували досъдебно производство. От Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор казаха, че ползвателят на подемника изобщо не е изпълнил изискването да го регистрира пред орган, отговарящ за техническия надзор на съоръжението. По всяка вероятност в случая става дума за грубо нарушаване на изискванията за безопасна експлоатация на съоръжението. Какви санкции ще бъдат наложени и какви глоби ще трябва да заплати собственикът на съоръжението, ще стане ясно след като всички проверки на институциите приключат. Благодарим ти, Йорданка Бакалска, за инцидента в Благоевград. А 10 години след пропадането на асансьора в майчин дом в София, при което пострадаха 12 души, предимно бременни и акушерки, част от делата все още продължават и се очакват решенията на съда. Зоя Велинова ни среща с една от пострадалите тогава бременни жени, която разказва за 10-годишната съдебна борба, кандидатстването в ТЕЛК и все още на излекуваните травми. На 2 март 2010 година Емануела Фролушка е бремена с първото си дете и е на преглед в майчин дом, когато асансьорът в най-големия родилен дом у нас пада рязко от четвъртия етаж и се заклещва между първия етаж и мазето. Повечето от хората в него са с тежки фрактури. Десният ми крак беше счупен в областта на двете кости, малко под колянната става, но беше силно увредена и колянната става. И всъщност от тогава до ден днешен аз съм в оперативни интервенции. Последната беше миналата година, сега ми предстои още една, която е свързана с вадене на металите, които бяха поставени. Освен физическите травми, и до днес Емануела води дела за инвалидизация. Моето дело се проточи толкова много, защото беше заведен допълнителен иск, който беше свързан с моята инвалидизация. Самото решение, което беше свързано с неимуществените вреди, е вече влязло в сила решение без право на обжалване. След съдебните инстанции и борбата за моето персонално здраве, най-голямата битка беше с ТЕЛК и това да докажа, че всъщност аз имам проблем, който беше очевиден. Емануела смята, че както и да приключи делото, травмите и горчивият опит от преди 10 години ще останат. Все пак е доволна, че въпреки всичко е успяла да роди и второ дете, и двете й момчета са напълно здрави. А в центъра на София пътен инцидент от тази вечер. Тролей блъсна възрастна пешеходка на столичния булевард България. Блъснатата жена е на 67 години и е била откарана в Пирогов. Тя е в съзнание, контактна. Предстои да й бъдат направени прегледи, за да се установи в какво състояние е и дали има нужда да остане в болницата за лечение, обясниха от Пирогов. Запосвете и у нас. И към тема, която продължаваме да следим, близките на прегазаната два пъти жена от Самоков определят като несправедливо и необяснимо решението на апелативния съд в София да пусне под гаранция от 5000 лева шофьора Виктор Делигълъбов. Хората в града са притеснени, че 24-годишният мъж, който е бил зад волана след употреба на наркотици, ще се укрие и ще избяга от правосъдието. Когато в средата на юни районният съд в Самоков остави Виктор Делигълъбов под домашен арест, хората в града реагираха така. Днес близките, приятелите и колегите на пострадалата 49-годишна Недялка Джикова казват, че нямат сили за нов протест и се чудят дали има смисъл да изразяват недоволството си. Казват, че в Самоков няма кой да ги чуе, а София е твърде далеч или с други думи – Бог високо, цар далеко. Неочаквано беше за нас, честно казано, изобщо не очаквахме да апелативния съд да вземе такова решение. Да го освободят за 5000 лева, толкова ли оценяват българските граждани? Първото, което си помислихме, че или намерисва на корупция, или се
институции си правят сечено на инат, едната на другата. Сега не може обвинението си свърши работата в един момент съда така да... За нас този човек е престъпник и няма място навънка. Това, което ни притеснява, че има вариант да се укрие или да направи друго происшествие. За дъщерята на Недялка Джикова е необяснимо как може да се определи 5000 лева гаранция за Дали Гълъбов, при положение, че само за един имплант за ръката на майка и семейството е платило 2000 лева. Какво да си мисли човек? Просто не мога да повярвам и не ми се иска да вярвам, че българският съд съди така. След 50 дни в болница, 49-годишната Недялка е изписана абсолютно неподвижна. Тя е с памперс, не може да се обслужва по никакъв начин сама. Тя му дето говори. Говори, да. Тя си е адекватна. Адекватна е, напълно адекватна е, но е неподвижна. Шансът на Недялка да се възстанови е в рехабилитация 4 пъти дневно, която в Самоков няма кой да й прави. Това е принудило семейството и да намери начин да я настани в болница за долечение. 64-годишна жена от село Мрамор заляла с червена боя входната врата на църквата Света Петка Самарджийска с поставена на нея икона. Това разкриха полицаи от столичното пето районно управление. Разследването е започнало след сигнал за хулиганската проява в началото на месеца, а жената е била задържана на 16 септември и е признала какво е направила, повдигнато и е обвинение. Да отпадне таванът за доходите на родителите за получаването на детски надбавки иска социалният министър Деница Сачева. Така те да могат да се получават от всички родители. По въпроса за пенсиите, няколко варианта за усъвременяването им от началото на следващата година се обсъждат в момента. Те включват преизчисляване на пенсиите, отпуснати преди 2015 година, преизчисляване на всички пенсии или само на най-ниските, както и продължаване на месечната добавка от 50 лева, която се отпуска сега заради пандемията. Окончателно решение се очаква до края на септември, за да може разходът да бъде включен в бюджета. Предложенията ще бъдат гледани на коалиционен съвет, който да вземе политическо решение, обясни социалният министър. На него ще бъде обсъдена и възможността за минимална пенсия от 300 лева. Моето мнение като министър на труда и социалната политика е за преизчисляване на всички пенсии. Говорим някъде за около 1,2 милиарда и 1,5 милиарда на година. По-скоро това, което е посланието в момента, е, че се опитваме да направим така, че от една страна да направим така, че пенсионерите да се чувстват по-добре в България и от друга страна да запазим все пак смисъла и солидарния и справедлив модел на пенсионната система, защото това е изключително важно за бъдещите поколения. И още пари. Новият съдържавен заем от 5 милиарда лева стана повод за спорове в парламента по време на днешния контрол в пленарната зала. БСП обвиниха премиера в непрозрачно харчене, а финансовият министър Кирил Ананиев отвърна, че се изказват неподготвени. С мотив изтеглянето на нов заем от правителството, от БСП отново поискаха оставката на премиера. Питаха за нуждата от дълга и ще се повиши ли с него стандарта на живота. Обвиниха Бойко Борисов в непрозрачно харчене на средства и погазване на парламентаризма. За 10 години той не дойде пред парламента да внесе един бюджет, да присъства на една актуализация на бюджет. Всички плащаме, за да може един човек да харчи еднолично, непрозрачно, безотчетно, за своето политическо оцеляване. Финансовият министър отправи критика към лидера на БСП, че не е подготвена. Посочи, че при новия заем правителството е постигнало най-нисък лихвен процент в цяла Европа и че средства от него ще помогнат да излезем от кризата с COVID-19. Когато решите да взимате думата по един толкова важен въпрос, какъвто е поемането на дълг и неговото използване, ще ви помоля или да се подготвите по-добре с истинска информация, реална информация, а не лъжовна. Веднага след като проведох емисията в сряда, ми се обадиха цялото ръководство на Европейската комисия и всички мои колеги, които ме поздравиха за постигнатия най-добър резултат през 2020 година. Левицата отправи питане към вице-премиера Томислав Дончев. Искаха да знаят изработвали се национален план, който да успее да защити отпускането на средствата от Европейския съюз за преодоляване на последствията от пандемията. Свързаха тази тема с недоверие във върховенството на закона и честността при харченето на тези средства. Тази енергия, която има сред една голяма част от българското общество, която понякога е на площадите, ще бъде пропиляна, ако не доведе до промени. Ако няма усещане за справедливост, гражданин не вижда смисъл от държавата. Ако на една възрастна
жена на село се откраднали кокошката. И никой не е намерил крадец. В нейните очи каква полза от сложния ни институционален ред? Вицепремиерът каза, че ще са готови през октомври с национален план, за какъвто питат от БСП, и увери, че ще го предложат за обсъждане. България се стреми да подобри образованието и здравеопазването си, но бедността и социалното изключване представляват проблем пред страната. Това заяви премиерът Бойко Борисов на среща на високо равнище за устойчиво развитие, която се провежда дни преди началото на 75-та редовна сесия на Общото събрание на ООН. Заради пандемията от COVID-19 тази година Общото събрание се провежда онлайн. Необходимо е подобряване на качеството на образованието и здравеопазването. Бедността и социалното изключване продължават да представляват предизвикателство. Необходимо е и надежно прилагане на законодателството за опазване на природата. Пандемията COVID-19 показа, че има сериозно изоставане в изпълнението на целите. На преден план излязоха изострените социални неравенства, бедността, сериозните последствия от промените на климата. Украинският премиер Денис Шмигал пое лично ангажимент за бързо откриване на държавно българско училище в Одеса. На среща с българския вицепремиер и външен министър Катерина Захариева. Сред обсъдените теми са българската общност в Украина, интегрирането на Украина в Европейския съюз и НАТО и търговско-икономическите връзки. Шмигал прие покана от премиера Борисов да посети страната ни. Захариева разговаря и с председателя на Върховната рада на Украина. Тя благодари за това, че с решението за административната реформа Болградския район беше запазен и дори разширен. Проблемите в съдебната власт са сред основните причини за кризата на държавността у нас. Това е един от изводите в анализ на стратегическия съвет към президент. И още, че липсата на прозрачност и на реална отговорност са системен дефект в модела на управление. Според анализа, българските граждани на практика нямат ефективни инструменти за участие в управлението и за контрол и въздействие върху властта. Български граждани протестират за 72-а поредна вечер под прозорците на властта. Какво се случва в центъра на София? Включваме оттам Йоана Миланова. Добър вечер, Йоана. Добър вечер. Поредната протестна вечер преминава спокойно. Преди около час протестиращите блокираха движението в района на площад Независимост. Техните искания остават непроменени. Оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. В момента на фасадата на Народното събрание се прожектират изказвания на различни политици, в това число и на премиера Борисов. Изказвания, които протестиращите посрещат с освирквания. Какви ще бъдат техните действия тази вечер, предстои да разберем. Ние оставаме тук, за да следим протеста. Благодарим ти, Йоана Миланова, за протеста тази вечер. Проблем с времето на Балканите, бурята Янос, връхлетя, Гърция със силни ветрове и проливни дъждове. Циклонът засяга предимно запад на Гърция и островите Хионийско море, както и областите Атика и Пелопонес. Съобщава се за наводнения на островите Закинтос и Кефалония. Още информация от кореспондента на Националното радио Катя Пеева. До сега най-силно засегнати са островите в Йонийско море. Драматично е положението с много материални щети на остров Кефалония. Вятъра, който на места достигна скорост 90 км в час, отнесе покриви на къщи, разруши временни постройки и заведения на брега на морето. Под вода са основни пътища. Не излизайте и не пътувайте, призова кмета на острова. На Закинтос има наводнени приземни етажи, изкоренени дървета и частично прекъсване на електрозахранването. Местните жители споделят, че от силната буря морето излязло на сушата. Яхти и лодки, които въпреки предупреждението на властите, бяха оставени от собствениците на котва, бяха изхвърлени от бурята на брега. Част от переботните връзки са прекъснати. На остров Итака с камбанен звън предупреждаваха жители и туристи да не остават в приземни етажи, а да се качат на високо място. Острова е без ток от тази нощ. Остават в извънредно положение 8 области на страната, през които преминава циклона. Призива на властите е да не се доближават жители и туристи до брега на морето и до реки в областите по пътя на бурята. Синоптиците прогнозират, че тази нощ екстремните метеорологични условия ще имат голяма продължителност. Циклона не се очаква да засегне северна Гърция. Утре ще достигне остров Крит.
До кога ще продължи лошото време в Гърция и очаква ли се влошаване на времето у нас? Сега ще ни каже Ева Кикерезова, която вече е в студиото. Здравей, Ева. Добър вечер. Осложнена е обстановката в южната ни съседка и в момента предупреждение за продължаващи проливни валежи и опасно силен вятър остава в сила до полунощ почти в цялата страна, включително и от трета степен, най-висока степен код червено. Интензивни валежи и ураганни ветрове ще има и утре, но вече само в най-южните райони от Гърция, като очакванията са до края на съботния ден процесите и там да отслабнат. Прогнозите са мощният циклон да се изнесе на юг, юго-исток от Балканите, така че няма да окаже влияние на времето у нас. А какво предстои у нас, ще разберем след малко в прогнозата. Благодарим ти. Информация и за тези, които ще пътуват в почивните дни. Няма сериозни задръствания по пътищата в страната, поне към този час. Очаква се на места да има по-интензивно движение заради предстоящите почивни дни, които някои хора ще превърнат в дълъг уикенд. В този час на изходите на София трафикът е натоварен, което може да затрудни и движението. Така че ако тръгвате на път, бъдете внимателни. Реорганизация на движението в един от най-големите столични квартали – Люлин – предизвика хаос на пътя. Доскоро движещите се по път с предимство вече нямат това право. Така хиляди шофьори, които редовно преминават по трасето, се сблъскват с нова реалност. Как се стигна до абсурдната ситуация? Репортаж на Боряна Черганова. Това е стандартна гледка от трафик в Индия. А това е трафикът в Люлин. Намираме се на улиците Джавахарлал Неру и доктор Петър Дертлиев. Доскоро Неру беше път с предимство, а Петър Дертлиев беше без предимство. Сега обаче реорганизацията на движението е сменена. В момента пътя с предимство е по улица доктор Петър Дертлиев. Виждате обаче, че всички коли карат с предимство в момента. Това според автомобилния инструктор Красимир Георгиев е особено критична точка и опасността от катастрофи е огромна. Българина по принцип има едно особено каране, има, а то се състои в това. Карам така, както съм си свикнал и както аз си знам, а не както пише в закона за движение по пътищата. Виждаме, че шофьорите, които се изнервят, които минават по улица Джавахарлал Неру, не допускат хората от пътя с предимство, които искат да завият и наляво. Да, защото те не гледат знака. Те знаят, че всяка сутрин са минавали от тук и предимството е било от към тяхната посока. От общината заявиха, че промяната е наложителна заради тапите, които са се образували до момента тук. Реорганизацията всъщност беше мотивирана от пускането на пробива на булевард Дертлиев към автомагистрала Струма и след пускането на този пробив всъщност това направление се натовари значително повече от улица Джавахарлал Неру. В момента няма знак, който да предупреждава за промяна в организацията на движение, просто наистина трябва да се съблюдават по-добре пътните знаци. Това е една много хубава формула, която за съжаление се спазва от не повече от 2-3% от българските водачи. От общината се наеха да предадат на пътна полиция за проблема, въпреки поставените знаци, за да се засили присъствието им в пиковите часове, за да напомнят на водачите да спазват правилата за движение. Сега отново към COVID-вълната с поглед към Европа. Европейските страни са значителен ръст на заболелите. Подготвят нови мерки и ограничения срещу разпространението на COVID-19. Училища, болници и гранични служби действат срещу новата вълна на заразата. Близкото есенно бъдеще се очертава като нов вариант на отминалата ранна пролет в Европа. Тогавашното падане на ограниченията сега преминава към фаза на затягане с добре познати, но и с нови елементи. В Чехия от днес учениците трябва да носят маски на закрито, включително и по време на занятия в класните стаи. Мярката не засяга единствено децата от началния курс. Проблемът е, че очилата ми се изпотяват, докато дишам в маската, така че денят ми става доста интересен. Властите в испанската столица планират нови мерки за блокиране, след като беше установено, че в Мадрид и района живеят много носители на COVID-19. Франция регистрира пореден рекорд на заразени над 10 500 за денонощие. Силно засегнати от заразата са Лион и Ница. Лекарите там разчитат на опита, придобит от първата вълна на заразата. Те прибягват все по-рядко до апаратите за обдишване. Интубирането трябва да се използва с мярка. То се прилага само в най-крайна нужда, защото пациентите на изкуствено дишане се възстановяват по-дълго.
Търпението на пътници и шофьори, които влизат в Сърбия от Хърватия, Черна гора и Босна и Херцеговина, днес е подложено на изпитание и причината – новите мерки, които здравните власти въвеждат от тази вечер. Те включват тест за самооценка на състоянието, 10-дневно наблюдение на новопристигналите и повторен тест след този период. Твърдение на вестник ЛПС, че китайски хакери са откраднали информация от испански центрове за разработка на ваксина срещу COVID-19 и заостриха тона между Пекин и Мадрид. От китайството, като Министерство на външните работи, нарекоха съобщенията в испанската преса спекулации, които не почиват на каквито и да било факти и доказателства. Реакцията беше предизвикана от публикация в ЛПС, според която китайски хакери са успели да проникнат в базите данни на лаборатории за разработка на нова ваксина срещу коронавирус. В медийните съобщения не се уточнява какъв тип информация е била открадната. Из една възможност да направим добро. Преди 15 години у нас е създаден регистър за донори на костен мозък и стволови клетки. По този начин стана възможно извършването на трансплантации, когато в семейството на болния няма съвместим донор. Заради недостатъчния брой на донорите обаче са извършени само 260 такива трансплантации у нас. В навечерието на Световния ден на донорите на стволови клетки Александровска болница се обръща с призив за набиране на доброволци. 56 седмици бил на химиотерапия. Едва на 23 Димитър вече се борил за живота си. Диагнозата – остра лимфобластна левкемия. В един момент самия организъм вече не е податлив на лечението. Той не го приема. И финал е смърт. Имало една възможност да бъде спасен – трансплантация на стволови клетки. Никой в семейството му не бил съвместим и се е наложило да чака месеци. Като няма донори, как ви кажа, хората умират. Имаше немалко случаи. Желаещите да станат донори у нас са малко, а даряването на стволови клетки не крие рискове за донора и много наподобява обикновено взимане на кръв от вената. По-голямата част от случаите се взимат периферни стволови клетки. А боли ли самата процедура? Не, една инжекция венозна. Вземане на клетките се извършва само ако има съвместим пациент. Това е буквално казано генетичната информация, която на нас ни е нужна, за да може на база на нея да намериме съответния донор, който да е подходящ за пациента. Търси се както в българския, така и в световния регистър. И въпреки това, в една трета от случаите не откриват съвместимост. Именно поради това е важно повече хора да участват в регистрите, защото със сигурност за всеки един пациент някъде има съвместим донор, просто той още не се е записал в регистър и съответно ние не го знаем. Съвместим донор за Димитър се намерил. Дори се запознали онлайн. Марко се казва, от Германия е. И той като мен обича да хори по планините. 6 години по-късно Димитър е жив и се чувства добре. От миналата година дори участва в маратони, за да вдъхнови потенциалните донори. Той нищо не губи, а дарява живот. Разбрава е, че важното е да успееш да завършиш състезанието. А понякога, за да получиш този шанс, някой трябва да ти подаде ръка. От днес е спряно водоподаването от язовир Бели Искър за Перник. Това също и запосвети у нас управителят на ВИК Перник Борислав Иванов. По думите му от 3 август до сега, заради ремонт на главния водопровод в града, няколко квартала са ползвали вода от новия водопровод през Мало Бучино, но ремонтът вече е приключил и не се налага водоподаване от София към Перник. В момента обемът на язовир Студена е близо от 21 000 кубични метра при капацитет на 25 000. Водата в него ще стигне за година напред, дори да няма валежи, категорични са от ВИК дружеството в града. А в София съмишленици създават празник край себе си. Творчески ателиета, заведения за хранене и ентусиазирани съседи се включват за пета поредна година в квартал фестивал. Началото е тази вечер. Повече за програмата на фестивала ще научим от Айше Сели. Здравей! Добър вечер! Кварталът оживява в очакване на официалното откриване. Това, което ще видим през следващите 3 дни с цялата атмосфера, ателиета и хора, които се забавляват в зоната между улица Цар Симеон и булевард Дундуков, е пример, че общият ентусиазъм и участието на всички може да преобрази мястото, където ние живеем и прекарваме голяма част от времето си и се забавляваме. Но една от основните цели на квартал фестивал е именно обособяването на пешеходна зона и място, което да бъде предназначено за творческите индустрии и ателиета. Ето и какво са постигнали до днес организаторите.
Това е едно от малкото останали места с визията на Стара София, която можем да видим. И за година и половина, вече за 5 години работа в района, успяхме да постигнем, освен хората, които обособиха тези изоставени пространства и къщи, успяхме да направим и да освободим повече места за хората. И от миналата година, вече година и половина, това е реалност. Имаме всеки месец по една пешеходна улица в квартала, когато времето е добро. Съответно, това са 7 или 8 месеца в годината. И тази година включително имаме и две пешеходни улици. Още 10 творчески ателиета са се включили тази година в фестивала. Досег с различни култури и много музика ни очаква през следващите дни, така че заповядайте. Айше, благодарим ти, Айше Сели, за тази годишното издание на Квартал фестивал. А в Бургаския зоопарк се родиха две полярни вълчета. Поредните за тази година нови обитатели се казват Аманда и Марая. Те са се появили на бял свят преди 4 месеца. Характерно за полярните вълци е, че са доста по-едра порода от европейските. В момента вълчетата се хранят единствено с варено месо, а на ден изминават средно по 60 км. Потеклото им идва от белия полярен вълк и се отглеждат единствено в европейските зоопаркове. За мога да станат колкото него големи, още актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Времето и спорт сега. Хубава вечер от нас. Довиждане!